Вековна гора. Стоя до един величествен бор и го моля. Трансформирай всички сили в мен в положителни. Представям си как дървото приема моята молба. Усещам как енергията протича през краката ми, през цялото ми същество, през главата. Подпряла съм гръб в неговото масивно стъбло. Поглеждам нагоре. Виждам синьото небе. Представям си моите рамене, ръце, глава са короната на бора. Моето тяло, крака са корените. Усещам как дървото ме балансира, хармонизира, изпълва с сили. Усещам как душата ми се изпълва с радост, с светлина, вяра. Казвам си: мога, успявам, вярвам, силна съм. Слушам с притаен дъх песента на птици, песента на планинската река. Мислено благодаря на дървото. Бавно се отделям от него. Продължавам разходката си, изпълнена с много вяра, с много чистота, сила, любов. Хари Ом. Хари Ом. Хари Ом.